Здравейте! Това е Волей Комент, а аз съм Николай Иванов. Време е за седмичният ни обзор. Шампионска седмица. Така може да наречем изминалите 7 дни. Какво се случи? При жените нищо неочаквано и в реда на нещата Марица бързо, лесно и без никакви проблеми успя да победи Казанлък на финала и да прибави още една шампионска титла в клубната витрина. При мъжете България има нов шампион – Хебър с историческа първа титла. Очакваше се една дълга и много интересна серия между четирикратния шампион на България в последните няколко години – Нефтохимик и амбициозният отбор на Хебър. Всички очаквахме да бъде оспорвано, но това нещо не се получи. Хебър успя в 3 мача да приключи шампионската серия и да спечели златните медали за първи път в клубната си история. Интересното в този двубой беше следното, че Хебър, за да стигне до върха, през сезона смени 4 човека на треньорския пост. Идването на Александър Попов успокои нещата, канализираха енергията в правилна посока и волейболистите на Хебър изиграха 3 перфектни мача. Да покажеш най-доброто, на което си способен, в точния момент. Малцина го могат, но видяхме, че Хебър го направи. Първа историческа титла. И имаше едно феноменално посрещане в град Пазарджик пред спортната зала с привържениците на отборите, което рядко го виждаме по българските терени и по българските градове, където има волейболни отбори. И като сме на шампионска вълна, не може и няма как да пропуснем требъла на Иван Петков и Лора Китипова в Украина. След като спечелиха суперкупата на Украина, купата на Украина, дойде ред и на шампионската титла на Украина с отбора на Прометей. Много силна година за тях. Дано този късмет ги споходи и при едно добро представяне в националния отбор през така интересното и натоварено лято. Още една шампионска титла с българско участие. Отново при жените Гери Димитрова и Мария Йорданова с техният отбор ЧСМ спечелиха първа титла на Румъния, побеждавайки на финала отборът на Алба Блаш. Също така трябва да отчетем и бронзовите отличия на Насия Димитрова и Мария Каракашева, които с Динамо Букурещ се пребориха за да стъпат на почетната стълбичка. Така ще бъде. Време е за финали, време е за победители, време е за триумфи. Една интересна история, която се случи през тези няколко дни. И тя е свързана с работата на треньора. И изобщо ролята на треньора в съвременния спорт. Преди беше съвсем в реда на нещата, когато сезонът свърши, треньорите да се сменят, ако не са постигнали поставените им цели. В днешно време забелязваме едно много сериозно и динамично текучество на треньори по всяко време на сезона, без значение в каква фаза се намират първенствата. И един пример, буквално от няколко дни. Италианският Сър Сейфти Перуджа, който се бори за шампионската титла с Лубечи Витанова, след първия успешен финал в серията, се раздели със своя треньор Витал Хейнен. Без много обяснения, клубното ръководство благодари за положените усилия и пожела успех в по-нататъчната работа на треньора. Явно това се случва много често и при мъжете, и при жените, и вече трябва да свикнем с тези треньорски рокади, за да се търси максимален резултат за кратко време. Това беше по-интересното през тези няколко дни, което исках да споделя с вас.
Продължавайте да следите Волей Комент във Facebook страницата Волей Комент, на сайта voleycomment.bg и може да се абонирате за YouTube канала Волей Комент, за да имате възможност да следите актуалните събития и интересна информация, която ще ви давам за волейбол. До скоро!